Следващият ни гост е Юлиан Петров, председател на Синдикат Образование към Конфедерация Подкрепа. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Вече година мина от пандемията. Какви са изводите? Пълноценно ли е обучението до сега на всички? Да, електронното обучение от разстояние в България е едно от най-добрите в Европа. Наистина. Наистина, смисъл, че много държави не успяха да предложат така нареченото синхронно обучение и само правиха обучение с размен на материали, без да имат контакт, дори виртуален, с учителя. Тъй, че България от тези държави, които успяха, и то от първия ден, да осъществи този тип електронно обучение. Друг е въпросът, че в началото платформите бяха малко неясни, малко неопределени. Имаше най-различни варианти на тези платформи. Само преди 3 дни направихме едно изследване и се оказа, че сега около 30% от образователните институции в България така нямат своя изградена платформа или не ползват Google или Microsoft, а ползват Facebook, WhatsApp, Viber и така нататък. Това е нещо, по което трябва да работим и което трябва час по-скоро все пак да преодолеем като начин на преподаване. Тогава защо сте против затваряне на училищата и ученето на децата в моя среда? Тъй като смятаме, че е успешно ли? Хем казвате, че успешно, хем се противите. За електронно обучение безспорно е успешно, но оттам насетне в някои възрасти няма как редовното обучение да бъде така заместено от електронно обучение. Няма как в предучилищна възраст, в начален етап през електронно обучение да направим възпитание, да направим социализация. Това са големите дефицити, които и в момента децата, които излязаха в електронно обучение, губят, но все пак на цялата картина от нова година е добре, че начален етап детските градини заработиха и по този начин децата имаха един пълноценен учебен процес. А всъщност дори и в горен курс, прогимназия и гимназия също така усещат едни дефицити, и то не по отношение на знанието, по отношение на социализацията, на социалните контакти. Това е нещо, което те губят и в момента, тъй че добре би било, дай Боже, да преминем по-бързо през тази трудна ситуация и да можем все пак да почнем един редовен учебен процес, да нямаме никакви съмнения за матурите, за външните оценявания, които наближават, и всъщност следващата учебна година пък да ни говорим за превключване в електронна среда. Да няма такива поводи. Да, вие казвате за социализация. Всеки, който има ученик у дома си, независимо на каква възраст е, разбира за какво говорите. Но от друга страна стои отговорността за здравето на учителите и на децата. Така че... Да, разбира се. В момента това решение беше с приоритет здраве и най-вероятно е било правилното експертно или политическо решение. Но аз го сравнявам с края на миналата година, когато и ние пледирахме много пъти, дори и в вашите студия, да преминем в електронно обучение. Тогава имаше голям брой заболели и учители, и ученици, и всъщност много трудно работиха много училища в България. И тогава и това се случи. Преминахме всички. А сега в момента нямаме такъв голям процент. Само преди месец направихме едни тестове, които, се слушаха в нашите предложения. Имаше едни антигенни тестове, изследване на учители. Там се оказа, че някъде около процент, процент и половина само от учителите в момента са с вирус. Последните седмици казаха, че има увеличение на броя точно сред преподавателите. Разбира се, има. И сред деца, които дори има их хоспитализирани вече. Тоест, сваля се възрастовата граница. Това беше един от аргументите. Приемаме, че това е верното решение, но в крайна сметка сравнение с края на миналата година има определено много голяма разлика и затова не се иска, просто и сме ревниви в това децата да получават най-доброто, но тук има една голяма поляризация. Все пак има едно така психологично въздействие. На мен ми се иска някак от мажорния аспект да поглеждаме и с надежда да гледаме и към края на тази пандемия и на това, че всъщност децата ще продължат, учениците ще имат един живот много след това и всъщност тази година, която ги ощетяваше,
надявам се да ни продължи много, просто по никакъв начин да ни окаже някакво въздействие на техния живот тук на седне. Но пък от една страна е оптимистично това, което казвате, че чисто от академична гледна точка не са провалени нещата. Нали правилно съм ви разбрала, защото се чуват призиви за обявяване дори на нулева година. За нулева година и така нататък. Единственото, което и ние предложихме и го предлагаме сега, да няма външно оценяване в четвърти клас. Само по това, причини... Тази ваша идея ще се приеме ли? Както и другата надявам се, по-ранно изтегляне на ваканцията сега да е. Също предлагаме от 1 април да започне така наречената априлска ваканция. Това е една традиция. Всъщност няма логика да се започне 2 дена преди това. То в много училища вече почнаха и структурират работата на секциите, които ще бъдат в съответните училища. И оттам насетне и преди нова година, ако си спомняме, пак имаше и такива 2 дена, които бяха висящи. Министъра тогава реши и започна ваканцията малко по-рано, тъй че мисля, че това е едно разумно решение, логично. Надяваме се да се вслушат в нашето предложение. Ако се приеме вашето предложение за да отпаднат тези изпити в края на четвърти клас, това до какво би довело? Това всъщност по-скоро би така минимизирало един изпит, който е свързан с стрес, с организация, а от него нищо не зависи. Всъщност ние от няколко години искаме да погледнем към философията на начален етап. А там има една бърза писта, всяко едно дете преминава от първи до четвърти клас и дори с определени дефицити той пак влиза в пети клас. Това не е добре за нашата образователна система. А дефицитите са по отношение на социализацията и възпитанието, защото те не се мерят на малката матура след четвърти клас. Там се мери само обем знания. Окей, те са натрупали обема знания, повечето от тях. Дори да не са ги натрупали, пак ще преминат в пети клас, но дефицита от възпитание, от толерантност, от гражданственост е нещо, което много ще им помага след това да имат успехи и след това и да ни пречат пък на останалите, ако всъщност не са покрили този дефицит, ако ни спазват правилата. Това е нещо, което е много важно и затова ние сме предложили да има оценка възпитание. Да има оценка за дисциплината в училище и така. Няма значение как ще я кръстим. Това е един много важен разговор, който принципно се бяхме разбрали с Министерството на образованието, още когато приехме стратегията за възпитанието. Тя си е факт, но възпитанието е нещо, което така се явява като дефицит, което и по което трябва много да работим, защото граденето на ценности в училище е фундамента, върху който всъщност ще се развият учениците, ще имат след това добрия старт в живота, но и те ще станат и недостойни граждани, спазвайки правилата, а не да се учат в училище и да върват на работа. Много ви благодаря. Юлиан Петров, председател на Синдикат Образование към Конфедерация Подкрепа. Бъдете здрави. Благодаря ви.